нас. Здравейте! Тата, ела да му помагаш. Днес аз ще ви разказвам вицове, докато вървим на железопътната линия и отгоре е тунела на любовта. Сега ще ви го покажа. И някакъв турист. Така, сега ще ви разказвам вицове. В предното клипче аз ви разказах вица за дядото и бомбата. Сега ще ви разкажа виц за камилите. Значи, един човек, арабин, отишъл да си купува камили и гледал най-дебелата, най-ефтина. Средната пълничка малко, нали? Била не чак толкова скъпа и най-слабата най-скъпа. И той питал: продавача, защо най-слабата камила е най-скъпа? И той му казал: защото тя има вълшебни сили. Когато и кажеш амин, тя спира, а когато и кажеш о, Боже мой, и тя тръгва. И тогава той я купил и казал амин, и тя спряла, тя си била спряла. И казал о, Боже мой, и тя тръгнала. Вървял и стигнал до една дупка. Ама забравил как се казва на камилата да спре, каква е думата. И почна да се моли на Бога. Амин. И камилата спряла. И тогава той казал: о, Боже мой! И накосан били и паднали в дупката. Да! Така. Следващата... Дай, той се вържи. Чакай. Айди. Ама тате! Ти го дръж, аз ще разказвам виц. Следващия виц е за овце. Значи, един търговец отишъл на пазар за овца и най-дебелата била най-скъпа, нали, така средната, и както си е, на обратна предната история. И най-дебелата овца той я купил, понеже шофьор му казал, че е адски бърза. И той тръгнал и я вързал отзад на колата си и един негов приятел бил до него на предната седалка, той шофира. И по едно време той забързвал, за да види дали овцата е толкова бърза. И приятелът му казал, че овцата отива че овцата взема да ни изпреварва. И тогава шофьорът казал на коя страна. И той казал: не знам, май дава мигач наляво. Смей се. Днес е международен ден на тъпите вицове. Следващия виц е за Иванчо и Марийка. Те по-тъп. Последващия. Виж, тук гущерче, виж. Ето го, виж главичката му. Виж главата му. Търсим гущера, къде няма го. Ето го главата му, виж. Ето, виж. Видя ли го? Да, даже го снимах. И един път Иванчо и Марийка играли на футбол. Топката паднала и Иванчо каза на Марийка: и Кинефа гръмна. Марийка, я се наведи да вземеш топката. Марийка пръдна. Останалото в предния виц беше, да сте внимавали. И Марийка... И тогава Марийка била с червени гащи. Опа. И се нагупила и Иванчо казал: ето ги. Горе чакат. И тате ще стъпя вътре тук в линията. Що вървиш там, бе? И Иванчо казал: Тарзан по червени гащи, Тарзан по червени гащи. И Марийка казала: майка й казала: те са жълти гащи. И тогава тя пак се навела и пак се опитала да вземе топката. И Иванчо казал: Тарзан по
жълти гащи. Влак идва. Стой, ела тук, влак идва. Най-път. Вижте влак. От коя страна? Той е толкова с голям влак, че... От тук върви направо. И тогава Иванчо каза, тързам по жълти гащи, тързам по жълти гащи. И тогава пак Марийка отишла при майка си и казала, пак изказала Иванчо. И майката казала, тогава не носиш никакви гащи. И тя пак се умела и Иванчо каза, виждам два домата, степка по средата. Хайде да снимаме... Ха-ха-ха-ха-ха. Стига с глупостите, да снимаме майка ти е там горе. Мамо, това не е мамо. И тя е там. Какво? И манастира да снимаме да спира. Ето там е манастира. Къде? В Ето далечина. не се вижда. Виждам два домата. Това беше от нас.